играете с коленото дръвче, макар че Коледа поотминава, все пак го имате предвид за следващите години. Да, коментирахме с нашия следващ гост, че в Гърция също има хора, които са изкушени и така от преработката на отпадъци. Така казваме добро утро на господин Христос Мурутис. Той е предприемач, родом грък, обаче живее и работи в България много активно, почти постоянно. Здравейте. 14 години, не почти, само България. За тези 14 години се надяваме да не сте загубили връзката с Гърция, защото там напоследък стават интересни неща. Обстрелван беше офиса дори на премиера. Какво се случва в Гърция, господин Мурутис? Това начало на гражданска война или просто поредната проява на характерния южняшки темперамент? Характерна и южнески темперамент. Много хубаво го казахте. Просто всички вие познавате от години какви проблеми имахме с тероризма. Това е нещо бебешко, според мен. Някой мина си с един калязников през нощта, когато никой не работи и удари Петко Шума в един затворен офис. Това не е нещо голямо, според мен. Не е някакво голямо действие, от където може да извадиш някаква смисъл и да имаме коментари. Според мен това без един сигнал на някакви анархисти, че ние сме тука и не сме съгласни с реформи и така нататък. Имаме този проблем. Да не забравяме, че много хора от тези ляви анархисти и хората, които вярваха на проблемите, които видяхме в фати на предишните години, са членовете или са били членовете от Сириза, на първия Сириза, на малкия Сириза, на тази партия, която сега е опозиция, лявата партия, която сега е опозиция. Основите, има основи вътре в тази партия, които са били приятели или бяха толерантни, може да кажем, по този вид гражданска революция, да го хрестиме така. Обаче, господин Мурутис, вие казвате, че не е кой знае какъв проблем, обаче стрелбата срещу офис на премиера, ако се сложи в контекста с поставените взривни устройства пред офиси на политически партии и с взривни устройства пред домовете на журналисти в няколко гръцки медии, това не прави ли една малко по-различна и малко по-тревожна картина на ситуацията в Гърция? Да, така е. Само че ако вървим малко назад, ще видим, че това е станало много пъти и обикновено става за няколко дена, после се успокоява. Не очаквам, че ще имаме някакви други по-сериозни ситуации, мога да кажа, в Атина, след тези сигнали. Все пак те са някакви ултралеви организации, повече анархисти, мога да кажа, че които намират този начин да оставят една малка бомбичка пред вратата на един журналист или на брат на журналист или например, на офиса на партия, защото премиера не работи там. Премиера работи в офиса, който е близо до парламента. На офиса на партия, където беше премиера преди да спечели изборите. Според мен това няма никакво значение и не очаквам, че ще има някакви сериозни следи. Все пак, знаете, че минаваме от една огромна процедура в самата държава. Всичко се промени сега и трябва да се промени. Успяхме да спечелиме битката с Еврогруп и да вземем голямата вноска, не само една, три вноски на веднъж. И да не забравим, че тези три вноски са около 180% на вътрешен продукт на самата България. Не са малко, не са много пари. Сега трябва да правим всички тези промени, които сме съгласили с партньорите в Европа. И това изисква толерантност, усилия и със сигурност изисква много голяма битка с противници. И противници са много. Как е възможно да се постигне толерантност, господин Мурутис, при непрекъснат спад на социалния статус на гръцкото население? Ако имахме драхма, ако имахме нашата валута, можахме да намалиме стойност на валута и този спад може да се стане автоматично с този намаляване на стойността. Това, което сега прави гръцкото правителство и тройката, е намаляване на вътрешна стойността на еврото, с намаляване на заплати, на пенсии, за да може да прави пак економията конкурентна. Все пак разбирате, че ние поддържахме този висок статус с парите, които са дошли като кредити и благодаря на тия кредити сме фалирали като държава. Така че трябва да научим, че трябва да живеем с по-малко,
и с този по-малко да оградим отново економия, да харчим това, което спечелиме, това, което произвеждаме. Това, което, например, много пъти Бойко Борисов оказва на телевизия, че трябва и България, и всички други държави да вървят по този път. Да не харчиме повече, отколкото произвеждаме. Или ако харчиме повече, да бъде умислено. В Гърция не беше умислено. Разбирате, че за много години ние имаха кредит върху кредит и имахме един огромен държавен сектор с много добре платени служители, около 1 милион. Което беше 80-85% от целия бюджет на държава. Това е резултат, в който, резултат, който виждаме сега от самата гръцката економия, благодаря на, тези факти. Като цитирате Бойко Борисов, аз ви цитирам Симеон Дянков, който казва, че по доходи българите много бързо ще настигнем гърците. Същевременно обаче най-ниската пенсия в Гърция остава все още по-висок от най-високата пенсия в България. Според вас реалистично ли е да искаме да достигнем по доходи гърци, защото се създава впечатление, че на юг от нас има една бедна държава, но народ остава все така богат? Гръцкият народ е богат наистина. И виждате, че сега имаме 26% безработица. Все пак, ако пътувате там, няма да видите никакви следи. Защо? Защото хората имат спестяване от много години. Не мисля, че това, което господин Симеон Дянков говори, е нещо реалистично за сега. Трябва много години. Разлика между вътрешен продукт пер капита на Гърция и на България, на българин и на грек, гражданин, е много голямо. И смятам, че за да може да стане това, трябва Гърция да спре тотално или постоянно да разпада и България постоянно да расте. Сега България расте много малко. Не расте почти 1% растеж. А Гърция, имаме спада на Гърция. И очакван, всички аналисти очакват за край на 13-та година ще върне пак държавата в растеж. И наистина всичките действия сега на премиера и на другите политически партии са на тази посока. Аз искам да кажа нещо друго, защото коментирахме преди. Ще видите, че гражданите на страната сега виждат в Гърция, например, виждат, че тази работа на правителство, за първи път го виждам това, когато бяхме на кризата от 2009 година, виждат резултати за първи път. И подкрепата към групата, управляваща група, увеличава постоянно за разлика на баланс към другите, тези, които бяха противници, постоянно противници срещу споразумение с европейски сили. Сириза, например, левите или някакви центродесни партии, които направиха една кампания, да го кажем така, против европейско споразумение или бяха съгласни по-точно да влизаме на фалит, технически фалит и да имаме драхма. Гърция се промени и тази промяна ще има ефект и към България, и към другите страни на цялата региона. Мисля, че това ще бъде позитивно за всеки един, който живее тук, а специално за всички страни, които топират до Гърция. Господин Мурутис, изчерпва ли се търпението на гърците, понеже прогнозите, вие цитирате една част от тях, но другата е доста мрачна. Тя е за увеличаване на безработицата. Освен това, днес в Атина пристигат представители на тройката кредитори. Те отново ще искат съкращение в държавния сектор. Отново реформи, отново намаляване на заплатите. Склонни ли са гърците на още и още отстъпки или търпението започва да стига своя предел? Търпение вече, мисля, че няма повече търпение, защото един беден грек живее по-бедно от един беден българин. Трябва да го кажа това, за да го разбират зрители по-точно. Стигнахме до това ниво. И голямата безработица трябва да се подкрепи с нови мярки, които ще увеличат заетостта. Това става само с нови програми и смятам, че правителство и тройката сега, като видяха, че вече сме стигнали на деното, имаме много позитивни резултати на баланс вече. Имаме по-добри резултати. Държавата Гърция има по-добри резултати от очакваните, от програмираната на самия финансов баланс на предишната година. Очаквам, че вече новите промени, които ще бъдат само на реформите на самия държавния сектор, как ще работи. Не намаляване на заплати, нито намаляване на пенсии, нито намаляване по принцип на повече на другите места. За да можеш да подкрепиш растежна економия, важно да подкрепиш
заетостта. И заетостта се подкрепа само с инвестиции. И мисля, че държавата сега върви към тази посока и ще го видим като резултат. Трябва време за това, разбира се, да видим резултатите на следващите стъпки. Добре. Благодаря. Благодаря ви, че бяхте на гости. Благодаря и на вас. Нотка оптимизъм от страна на Христос Мурути за бъдещето на Гърция. Днес там, както разбрахте, пристигат представители на тройката международни кредитори. Макар и болезнено, Гърция се осъзнава.